SDF официално откри в Германия най-модерната фабрика за трактори в света. В нея се произвеждат сериите 6, 7 и 9 на Deutz-Fahr. В производствения процес се използват най-съвремени технологии в областта на монтажа и боядисването, както и на хидравликата, електрониката и тестовете за шасита. Всичко това осигурява високо качество. Заедно с новия завод официално отвори врати и Deutz-Fahr Арена, най-съвременен център за посетители и обучение. Сградата включва шоурум за трактори, музей на Deutz-Fahr, киносалон и магазин, както и множество конферентни и учебни зали. Тук посетителите имат възможност да разберат всичко за тази марка, високотехнологични трактори, като тестват различни модели отблизо и лично. Постоянно инвестираме в иновации. За разлика от други, ние сме фамилна компания, така че не инвестираме за кратки срокове, а за поколения напред. По думите на Лудовико Босолати, главен изпълнителен директор на SDF, новата фабрика играе решаваща роля за затвърждаване на марката Deutz-Fahr на световния пазар. Изключителен представител на високотехнологичния бранд за България е фирма Iritrade.